Здравейте, скъпи приятели, аз съм Madness 13, а в този клип искам да ви се извиня, че не снимах вече цели 5 дни. Виждате, ето това са ми клиповете в този момент, 1, 2, 3, 4, 5 от клипите на канала ми, тук преди един месец, GTA 5 преди един месец, FIFA 15 преди 2 седмици, Формула 1 2014 преди 6 дни, Майнкрафт преди 5 дни. Просто нямам необходимото време за да снимам. И ще видим, може би събота и неделя, сега пък имам и изходни нива, просто но сътрудничките трябва да уча много повече. Да, аз бях Madness. Очаквайте клип след 3 дена, мисля, че може и след 1-2 дена, нищо не се знае, когато имам свободно време. Да, аз бях Madness. Надявам се клипа да ви е харесал. До следващия път.